Завършваме емисията ни с още една важна новина. Няма да пуснат за движение пътят Мездра – Ботевград, както Агенция Пътна инфраструктура обеща до края на тази година. Причината е, че са възникнали 7 нови свлачища, 5 от тях са при пътен възел Люти дол и между селата Люти дол и Новачене, а другите 2 са при пътен възел Ребърково и на обхода на Люти дол. Предстои да се изготвят проекти за укрепването на всички възникнали свлачища и обезопасяването на скалните откоси, като едно от тунелните съоръжения по проекта ще трябва да се удължи с около 100 метра. За да се извършат всички тези дейности, се налага удължаване на временната организация на движение. До 22 декември ще стане ясно дали пътят Мездра-Ботевград ще остане затворен до 13 юни 2025 година.